Здравейте, аз съм доцент Захарина Савова, преподавател в факултета по обществено здраве в Медицинския университет София. Психотерапевт съм повече от 10 години и съм преподавател в Института по психотелесна психотерапия. Инициативата упражнения по будност е провокирана от дългогодишния ни опит и работа с проблемите, с здравето, с превенцията. Смятаме и трите колежки, че е необходимо да се дадат малко повече отговори на въпроси, на които сами ни е трудно да си отговорим. Въпроси, свързани с това как да общуваме с детето ни във възрастта на юношеството. Какво се случва с тинейджера вкъщи? Как да разпознаеме опасните симптоми, които могат да говорят, че нашето дете употребява наркотици, злоупотребява с алкохол, че има проблемни приятелства или някакви други трудно преживявани от него кризи. В упражненията по будност, които ще бъдат един цикъл от 8 срещи, в началото ще се даде време на всяка една от нас за една кратка лекция, след което участниците и присъстващите ще могат да задават своите въпроси. Ако искат, могат да ги зададат открито, пред всички. Ако това ги притеснява, биха могли да зададат своите въпроси в писмена форма, така че да получат отговор на това, което дълбоко ги вълнува. Една от темите на нашите срещи ще бъде на това да си дадем отговор как може така тиражирания стрес и емоционални неразположения да провокират някакво по-сериозно заболяване на чисто физическа основа. В тази среща, благодарение на нашите спонсори ActaStyle, ние ще можем да отговорим и на родители, които вече имат пораснали деца. Не е задължително нашите деца да бъдат малки, за да можем да проявим интерес към някои от нашите срещи. За съжаление, ние живеем в един твърде забързан ден, в който нямаме време за това да обърнем внимание на това как се чувстваме, какво преживяваме, да си дадем отговор на много въпроси, които са свързани с нашата душа, с нашето сърце. Сещаме се за себе си едва тогава, когато се разболяваме и то често пъти от доста сериозни болести. Но не си даваме сметка на това, че бихме могли да бъдем много по-здрави, ако живеем в хармония с душата си, с чувствата си, с потребностите си. Ако мислиме малко повече за това кой е добрият начин да живеем здравословно, да се грижим за нашето тяло, защото то е храма на нашата душа.